Атлетико Мадрид срещу Хетафе е двубой, който би трябвало домакините да спечелят без особени проблеми. Единица и над 2,5 гола е моето предложение. Леко съм притеснен за головете, защото когато става въпрос за Атлетико, това винаги си е на лице. А и като добавим Хетафе, който не е най-атрактивният отбор в Ла Лига, това допълва общата картина. Само че за коефициент около 2,60 аз съм напълно длъжен да играя. Атлетико Мадрид е ясно, че е според мен фаворита за четвъртото място, защото Барса, Реал и Реал Сосиедад според мен са сигурни в топ 3, така че Атлетико ще води битка с Вилереал, Бетис и така нататък, има още няколко отбора за първата четворка. Атлетико и като потенциал, и като всичко, смятам, че трябва да задържи това четвърто място.